Какво става, хора, аз съм Леле Плей, тук при мен е кой син? Кажи нещо. Айде, добре. Днеска играем в Magmacraft, където е пълно с хакери. Да, но това не е проблем за нас. Вау. Мога да ги докосна. Не, чакай. Добре, какво ми стана, човек? Маля, аз тотално забравих да играя PvP, човек. Мали, щеш да му уби един обикновен сет, смятай, човек. Мали, как ми дръпва FPS-а. А, той медиа плей ли? А, не. И то си е голям хакер, значи. Не. Не идвай при мен. Не те иска. Може всъщност. Не. Аз стига, бе. Как няма микрофоните и ти вика, че няма микрофон слуша. Не, много ми лагна. Не. И той не е бил медиаплей, бе. Аз го мисля то за медиаплей. Не. Да, аз съм тим с него. Така. Може ничего не. Идвам, бе, беби. Аре стига, бе! Много ме нервирате те слабите човекли. Аре, иш! Оу. На кого му го даде профил? И кой тя фалшива? Какво? Явно садна. Като каза братовчет му човек някакъв, все някакъв ме пита кога ще качвам нови клипове. Да, братовчет ми. Поздрави на братовчет от тук, защото смисъл постоянно гледа моите клипове. Казва се Виндер, който не знае, вече научи. Хоме, чакай, Хоме. Кой? Не. Видя го за някой друг е сигурно. Някакъв там. Да, те са жалки хора. Какъв евент, къде? PvP България. Супер жестоки тъп евент, хора. Значи нямаше нито PvP евент, нито нищо, даваха ни някакви 10 бедроки, аз се радвах само на него. Да, един лек. И на него не се радвах, честно казвам. Един лек по толкова. Които не струват за нищо. Не знам, аз не му гледам шиланите клипове. Фар PvP. Но ми той не струва. Както и да е. Всички се абонират за него, защото е главен на PvP България. Да. Е създател там императорчето. Както ще да е, сега трябва да оттрепем няколко хора. ГГ! Дропинг. И то ще го дропна,
Дай. GG майна. Айде и те да те дропнем. Чакай, долу останаха сетове. Какво, дали съм пуснал моя сервер? Не, все още не съм го пуснал. Още се зарежда, ти казах. МС. Да, фак, хора, ето видяхте този Bedrock. Да му еба майка. И да, хора, ще скоча като за последен път и ще ставам. Защото тук почвам да се нервирам вече. Заради тези хубави хакерчета. Човек, не знам, не искам да обиждам тук, много се нервирам, честно казвам. Чупи си телефона, бе. Аз едно си, няма проблем, значи. Моя струшен вече, така че не е проблем. Капим, скачаме, убиваме и бягаме. Това е нашата цел. Его Media Play. Нашия жесток най-добър тим, може да кажем. Право тройки ни фърли. Хора, такава фулка през живота не сте си виждали, просто такава фулка не съществува. Аре бе, Media Play. Дай, Media Play. Дай. О, GG, дропна го. ГГ. Не. Да. Защото мисля, че този път стана. В смисъл, направих настройките. И да, хора, това беше от мен и чао!